Ако сте майка, прочетете това мълчаливо 3 пъти. Вашето дете има нужда от тази молитва. Детето ми, където и да се намираш в този момент, сърцето ми и молитвите ми са с теб. Нека Бог те благослови, където и да отидеш, през каквито и бури да преминаваш. Нека Той ти дава сила, когато си уморен, и светлина, когато си в недоумение. Когато стоиш на кръстопът, помни, Господ е твоят пастир. Няма да имаш недостиг. Нека Господ те води във всяко твое решение, да ти дава мъдрост и смелост, за да ходиш по високи пътища без да се спъваш. Нека в успеха ти не бъдеш горд, а в трудностите не бъдеш обезсърчен, защото не си сам. Твоят Бог е с теб. Нека цял живот помниш, че този Бог е верен Бог, любящ Отец и твоята вечна опора. Ако си уморен, Той е скала, на която можеш да си починеш. Ако паднеш, Той е ръката, на която можеш да се опреш. Напиши Амин и сподели тази молитва. И желанието ти ще се сбъдне. Кликни върху линка в профила, за да се присъединиш безплатно към православната група. Там доктор по богословие ще се моли за теб и детето ти и ще те води в утвърждаване на вярата чрез Божието Слово,